Точно так се крие. Не. И де иде толкова бързо, додек да влезете ви, додек аз да отворя. Чейте си на сега влезем. Дека... Стокмана. Я тука. В вецето. В вецето. Да? Адичка. Аз те вземах от църното кеса. Се. Душе. Не. Чудо. Да? И Анжу. Като мунго светята не можеш да го... Найдеш да е ска и не е тук, не. А сега там не може да видим, от и нямам свет. Ви се запалил фабриката, малко ви беше смърдеш още повече. Изгасия го. Много се запали. Ама я много вредно изпомеча. Вреден е ли? Имало ли народ онатре? Не, като са гасили. Много беше. И аз го видях първия чат. И... Близко ли е до вас? Не е близко. Аз съм диагонално от каймене от спалнята у полето надоле. Преко полето се гледа. И на Йована аз виках, ама веќе беше огино над сградите издиган. Црно нагоре, а огино над сградите увисина. А това стиши ли си тази депония? Чави си цяло време. Нема само миризба, не знам що се направиле, дали е Песок, клав. среќа у питање да нема ветар, иначе на там ке одеш, на там си това